И така, 8 ред на Лиила, клетка номер 64. Феноменален план. Става дума за нещо отвъд пределите на физическото тяло. Тук става дума за това как взаимодействаме духовно с целия свят. Как се свързваме с природата, с Вселената, където има свои закони, свои стихии. Ние живеем в една система с тази Вселена. Ние сме един цял голям организъм. Тук става въпрос за това къде сме ние в тази действителност. Само тогава по феноменален начин започват да ни се случват и чудесата. Клетка номер 65. План на вътрешното пространство. Играчът получава чистия опит на необятните измерения на безкрайното пространство, намиращо се в самия него. Тук става въпрос за разбирането на това как е устроен ума ни, как изграждаме своята реалност и как чрез нея управляваме външната реалност. Как нашия вътрешен свят се проявява навън. Клетка номер 66. Блаженство. Изпитваме блаженство, когато сме благодарни. Благодарността е едно от най-важните проявления на човека. Тази дълбока, искрена благодарност, която живее някъде дълбоко в нас и ние я изразяваме буквално от дъното на душата си, когато знаем за какво точно сме благодарни. Когато сме съединили знание и опит и благодарение на това сме постигнали духовно израстване. Клетка номер 67. Космическо благо. В нас имаме правила, по които ние живеем на Земята, които ние следваме и по които действаме. Това могат да са правила, концепции, неписани закони. На тази клетка стрелата е именно там, за да ни накара да пуснем тези концепции, да отпуснем това, за което се държим, за да можем да се съединим с себе си. Ние не можем да бъдем свободни, ако все пак се държим за нещо. Клетка номер 68. Космическо съзнание. Когато играчът е намерил всички отговори на своите въпроси, когато е наясно какво го задържа, какво го спира в развитието, в реализацията му, и той вече знае как да продължи по-нататък своя път. Клетка номер 68 е раят на рая. Там е мястото, където достигаме освобождение, чисто съзнание, пълна хармония и абсолютно щастие. Клетка номер 69. План на абсолюта. От тук до последната клетка имаме възможност да погледнем на цялата ситуация от високо, където се вижда най-добре, защото пътят от тук до последната клетка на играта е само връщане обратно и проиграване отново на важни и непреработени моменти до тук, преди Лиила да ни пусне да излезем от играта. На клетка 69 получаваме важни ключови корекции на нашето състояние, кой съм аз, какво живее вътре в мен и как взаимодействам с света, т.е. какво е извън мен. Клетка номер 70. Благост. Тази клетка е една от трите гуни и попадайки на коя да е от тях трите, това ни дава корекция на нашето състояние. Сатва гуна сама по себе си създава състояние на равновесие. Тя се явява синоним на светлина, на истинна природа и на висше ниво на вибрации. Това позволява на играча да действа в съответствие с своята роля. Клетка номер 71. Действие. Това е импулсивна енергия на движение, сформирана във всеки от нас. Раджо гуна, това е активност на съзнанието или активно съзнание. Задаваме си въпроса на къде е насочена моята енергия, съответства ли на моите цели,
Тази гуна обръща вниманието на човек към външния свят. И клетка номер 72 е клетката, която ни връща на Земята. Погледнали сме отгоре, какво имаме да доизправим и слизаме в играта на клетка номер 51, за да го направим с вече ново осъзнаване. Тази клетка се явява началото на нов цикъл на играча. Играча губи космическа енергия и се връща на Земята в търсене на нов път на израстване. Цялата информация за значението на всички 72 клетки, мили приятели, представлява около 100 страници и аз само докато ги превеждах от руски, успях да обърна мирогледа си, мисленето, представите си дори. Чувството е страхотно. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!